Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където продължаваме с предизвикателството Criminal Mastermind. За хората, които не са гледали предният епизод, сега ще им обясня накратко. Това е един ачивмент, който за да получите трябва да минете всичките хейстове на максимална трудност с едни и същи играчи и освен това да не умирате нито веднъж. Така както казах, днес се захващаме с вторият хейст, така че приятно гледане! Уи. Ще се возиме по двойки или ще правим рейс до там? А направо заедно, направо заедно. Качайте се. Не, то е по-добре с две коли. Не е заедно, защото ние ще отидем там с една кола и, и по-трудно е, по-трудно е разчистване. Най-добре е да разчистим още вътре, като се пазим от, от експлозивните първо барелите, нали там, които са барелите с... най-вече той е с пропан, който е много твърде експлозивен. Супер, добре, изчистихме ги. От всякъде дойдоха. Сега ще дойдат с коли. Чисто отзад, а не. Зад нас има един. А има и още един. Ентусиаст. Even more. Тези припаднаха. Готови са. Отзад има още трима. Някъде... Е, той тук не е умрял. Е, ба си човека! И още е жив, бе! Ай, готово! Мале, каква глава му набих. Аз продължам с твоята кола и се чупя от тук. Е, любимия вариант беше да е състезание до летището, нали? Да, да има. То ще те спре ли това? Или? Точно. Оре. Тук е най-добре да сме в една кола. Бобо, качвай се. Айде, рипен. Кой го взима? Така. Аз взимам буса. Някой да скачи така. Свалите хеликоптера. Карайте, карайте кулата. Браво. Качвай се, Джо. Качвайте се всичките. Така. Аз трябва да изчезвам от тук. Карай офроуд. Да, абсолютно. Не, Бобо, изобщо не стреляй. Ти само ги прелучиш. Мръдни от чекпоинт, той трябва да е партнер. Трябва пусова да влезе. А, буса ли трябва да е тука? Да. Ох. Мачка Васи. Джи-джи. Днеска раунд да легнеш. Така, Васи, никой не стреляме, просто се обаждаме и... Да, знам.
Те ще дойдат тук. Ето ги отляво. Те чак сега включиха светлините. Добре. Стоиш сега тук. Карат иначе много готино. Стоиш тук така. Така. Ти поеми колата. Карай след мене. Окей. Карай точно след мене, Васе. Сега ще правим откачени неща. Оле-ле, мале! Е, тук едва ли ще ни открият? Айде, време за лоурайд! За малко. Защо не изключиш сирените? Що не? Качвай се. Опа. Качвай се. Те... Опа! Чай сега да не ме думаш. Те започнаха да ни гонят нас. Аз ли да ги думкам, или? Не, взимаш джерикен. Да, взимаш джерикен. Аз съм, давай, аз ще го запаля. Дай да поливаме тука. Стай само малко. Така, джерикен. Качи се върху нея, не можеш ли? Ще се пробвам. Айде! Давай! По тавана! Да я олеем хубаво. Готов ли си? Е от тук, давай, да. Чакай, мръдни се, за по-сигурно. Давай. Според днес ще успеем само двата хейста да направим. Рън! Що? Мръдни! Турбо! То на 12 часа чуем. Е, ще успеем, бе, спокойно. 3, 2, 1. Гръмни, бе, кола! Давай, тя вече унищожена. Но аз се чакам, а, ето я. Първо дамите, после машинките отзад. За да може да ни е удобна. Така. Ай, тук сте обече. Мале, колко бъгаво само се катерим. Ужас! То къде, където го убиваме? Гледай само да не паднеш. Хеви снайпер. Ела, качи се. Чакай, хеви снайперчето. И кой поемаш от двамата? Който кажеш... Анди, а това, който взимаме какъв е? Те долу ще дойдат, нали? Те долу ще дойдат, единия с куфъра, другия е пред... Гърмиме ги кога? Ще кажа, на три подготви се. Аз гърма този с куфъра. Добре. Готов ли си? Раз, два, три. Добре, така сега, давай насам. Айде. Само леко със слизането. Да. Дай първо ти. Леко. Така. Това имах предвид. Добре. Слязох. Колко хелт ти взе? Нула. Добре. Така, стой. Стой така. Тя да го просрещам. Защо не мога да стрелям да хел? Бого.
Какво часа? Той се усети. Браво. Така, готови сме. И оставяте курумата там, просто я зарязвате. И затворника се качва вътре в призъм бъса и по този начин отивате и пускате, нали, чекпоинта. То внимавате, нали, изчаквате си на всичко. Какво се ме бъдеш, стане дома и въпроме? Влизате вътре. В началото избивате там първите няколко. Чай, сега слизаме, или? Не, имам предвид, влизате си, влизате вътре с... Зарязвате курумата там и си влизате с полицейски автобус. Като влезнете вътре с полицейски автобус, нали, минава анимацията. Давай. След това започвате да се пуцате, убивате всичките, които са там на тая алея. Богу, само не се приближай с хеликоптера, реално нямаш работа там близко. Защото, нали, знаеш, че момента на експлозията е много неприятна. Така ще излезем, такова фаворитът си се затвориха. Какво е? Се затвориха вече. Край! Спокойно, вътре спокойно. Се! Спокойно, ще излезнете. Сега, от тук, като слезнете, убивате веднага тези, които са пред вас. Са ли ще вземем, или? Убивате тия, които са вътре на първата алея, след това се вид, че имайте предвид, че пазачите от... има отвънка два пазача. Мана, ако знаеш... Докато има с... Така, аз отивам да следвам хидрата. Ако знаеш, ние къде оставихме на майната си? Вие точно там трябва да стигнете с курумата, като единия трябва да се качи горе. Аз се кача. Става в колата. А, започваме аз. Расе, ти стой постоянно в колата, да. Ти си стой в колата. Така, чакаме са. Един. Се качи ли, я да го видим. Деден се! Внимай да не го сгазиш. Аха, ще се качи. Не ще! Качва се по принципа, трябва да се качи. Ах, ти тъп затворник. Как излез ти се качи пак? Айде, дядо, чай ще го бутна. Без колата му. Не, той в колата няма се качи. Качваш се, човек, мисли ли това? Не се качва в колата, не се качва в колата. Еха! Давай с колата обаче да ги избием, по-лесно ще стане. Аз нямам и амуниция обаче. Стои пистолет. Сега ще качи. Сега ще качи. Да, качи се, аз съм отпред, ей! Качва се. Готово. Сега трябва да излезем просто. Всички ли се качваме? Да. Бързо. Колата отпред, внимателно. Добре. Айде, дядо! Добре. Махаме сега се. Сега само някой хеликоптер да не ми кацне.
Какво стана? What? Добре, бе. Нищо. Малко се глична. Не, не се глична. Това е моят начин да взимам чекпоинт. Алелуя! Леко! Аз ще каца в морето! Богу, много смело. Да, почва добре без материч. Нищо, плувай. Гледа не те изяде някоя акула. Няма, тук няма акули. Аз сега ще изляза като акула. Айде готово, тук съм. Направете място! Айде, бай-бай. Бандата на Ocean. GFG. Easy peasy. Ай, са в кръчмата. До тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!